Бурни реакции предизвика идеята за смяна на националния празник от 3 март на 24 май. Конституционният проект на ППДБ се превърна в повод за поредните искри между управляващи и опозиция. БСП се отказва от разговорите за Конституцията, Има такъв народ поиска референдум, а от Възраждане нарекоха коалицията българомразци. Според социалистите, заради предложението да се промени националният празник е била опорочена цялата идея за конституционна промяна, тъй като хората са застанали едни срещу други. Това е абсолютен фалстарт на този процес. Това е един вид родоотстъпничество през най-висшия закон държава, през Конституцията. Нинова съобщи, че е получила покан от лидерите на десницата за разговори по конституционни промени. Отговорът ни е, че ако ще се събираме да разговаряме за промяна на националния празник от 3 март на 24 май, няма смисъл взаимно да си губим времето. Според Възраждане, Продължаваме промяната Демократична България чертаят нова разделителна линия. Без 3 март нямаше да има България. Без 3 март нямаше да има 24 май, защото нямаше да има кой да празнува 24 май. Върху смяната на националния празник се фокусира и лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов. Ако някой има право да каже кога е българският национален празник, това е само българският гражданин, питан на референдум, а не негови представители, които всъщност са измамници. А премиерът Николай Денков заяви, че 24 май е най-светлият празник, който обединява всички. Коя е групата в България от обществото, която би възразила срещу това, че 24 май е светъл празник за всички нас? Аз не знам такава група. Аз съм българче и силна майка мен е родила. Проектът за конституционни промени има одобрението и на трите парламентарни групи, участващи в преговорите. ГЕРБ-СДС, Продължаваме промяната Демократична България и ДПС.